В днескашното видео ще ви разкажа за това как качих от 50 до 90 кг за по-малко от година. Ще ви разкажа за това какви грешки съм направил, през какво съм преминал, как изглеждах тогава и защо го направих. Всичко започна, когато бях на 12 години и видях видео на един от набиращите популярност тогава, Сам Сулек. Бях толкова мотивиран и въодушевен от неговата физика и начина, по който изглеждаше, че единственото, което исках, е да бъда като него. Тогава аз си нямах идея, че физика като тази е почти напълно невъзможна без анаболни стероиди и каквито и да е други наркотици за подобряване на представянето. Но тези неща не ме интересуваха тогава. Единственото, което исках, е да кача килограми и съответно да изглеждам по-голям, по-масивен и да съм по-силен. И така, без да си имам идея какво правих тогава, аз започнах да ям в много големи количества, без особено да ми пука от това дали храната, която ям е правилна, дали се набавям нужните макро- и микронутриенти, дали се храня правилно и пълноценно. Не ми пукаше за нищо от това. Както казах, единственото, което исках тогава е да стана по-тежък, по-голям и по-силен. Относно силата ми тогава, максима на лежанката беше около 50 кг, тягата ми беше около 80 и клека ми беше около 60. Понеже не си следях калориите, не мога с точност да ви кажа колко съм ял, но това беше между 2500 и 4000 калории на ден. За първите 4 месеца качвах по между 3 и 5 кг на месец, като, както сами можете да се досетите, една голяма част от това тегло беше мазнина. Хубавото в диетата ми тогава беше, че поне наблягах на протеина, което до някаква степен ме спаси от това да покача прекалено много мазнина. Щом се отнася до тренировките, логично те също не бяха оптимални. Главно правих неща от сорта 4 серии, 12 повторения, 5 серии, 15 повторения, много обем, сравнително висока интензивност, но недостатъчно. Въпреки това, за първите 6 месеца от този бълг, аз всъщност бях много доволен с резултатите си. Разберете, че няма как да сте оптимални от самото начало. Няма как да се родиш със знания. Това е процес, който отнема много време и опит. Аз съм стигнал до тук днес, след толкова много грешки, толкова много опити, толкова много експерименти, толкова много информация, толкова много видеа, клипове, какво ли не съм изгледал, за да стигна до знанията, които имам днес. И съответно да мога както и да коучвам, така и да разбера на мен самия какво ми трябва. Тук вече искам да ви разкажа малко и за втората част на този бълг, който включва лятото на 2024, понеже аз бях започнал да бълквам през януари, както и след това от септември до декември включително. През лятото на 2024 бях качил около 4 кг за цялото лято. Което да, не е много, със сигурност беше разумна идея да спра да качвам толкова бързо и един вид да се взема почивка, те да го наречем. Физиката ми леко се подобри, но както ви казах по-рано, начина по който тренирах тогава също не беше оптимален. Съответно, нямаше кой знае какво подобрение в начина по който изглеждам или в силата ми. След това обаче преминаваме на втори бълг, което вече е най-тежката фаза, която качвах най-бързо, по-бързо от всякога. Започнах втория бълг на 72 кг, като 2 месеца по-късно тежах над 90. Това е момента, в който допуснах най-много грешки относно храненето. Преди втория бълг, главното нещо, над което наблягах, беше протеина. Пържоли, пилешки филета, пилешко като цяло, протеин. По едно време ми беше станало много сложно, ама наистина много сложно да кача килограми. Аз и знаех, че нещо ми липсва. Това нещо бяха въглехидратите. Само че, понеже както съм ви казвал много пъти, аз си нямах идея какво правя тогава. И си мислех, че понеже не ядох достатъчно въглехидрати, сега ще е уникална идея да ям прекалено много от тях. Точно това и направих. Започнах да ям хляб, картофи, ориз, като това беше главното нещо, което ядох. Протеина беше нещо второстепенно. Около 150-200 грама протеин, което да, не е малко, но фокуса ми беше хляб, картофи, ориз. И така, за 2 седмици бях качил 5 кг. Една голяма част от това беше вода, а другата част мазнина. Като една съвсем минимална част от това беше мускул. Имайте предвид, че това е
9-10 месеца след като съм започнал да тренирам. Аз вече тежа 35 кг повече. И така качих от 72 до малко над 90 кг, след което официално бях квалифициран като дебелак. Целта на това видео е да ви разкажа колко малумни методи използвах тогава, само единствено за да постигна целта си. И да, постигнах я, нали, стигнах 90 плюс килограма, като след това трябваше да свалям и пак не изглежда добре, но това е друга история. Искам да ви кажа колко е важно да сте образовани, щом се отнася до това, в което искате да станете по-добри. Понеже аз тогава, въпреки че да, пак постигнах нещо, все пак да качиш от 40 до 90 кг и да не изглеждаш като човек с патологично затлъстяване, е все някакво постижение, особено на 12 години. Дайте един лайк на това видео, ако ви е харесало, абонирайте се за още и до следващото видео.